Американският ракетен удар срещу сирийска военна база бе в отговор за извършено химическо нападение от страна на силите на Башар Асад срещу антиправителствени бунтовници. Специалисти на ООН потвърдиха, че е използвано химическо оръжие, а инцидентът не е станал заради бомбардиран военен склад, коментира Илия Лингорски, председател на Европейския институт за стратегия и анализи. Тази версия не издържа по ред причини, някои от които технически. Първо, заринът е бинарен газ. Той не се съхранява във формата си на опасен и смъртоносен газ, а на две субстанции, които сами по себе си са безвредни. Второ, при висока температура от попадение на снаряд или ракета се унищожават субстанциите и той не може да бъде произведен. Липсата на адекватно обяснение или какъвто и да е сигнал от страна на сирийските власти в Дамаск, както и на така, техните съюзници в Кремъл, на практика започват всички стрелки да сочат към режима на Асад и към неговите военни. През последните години Съединените щати трайно се изтеглиха от Близкия изток, като основна причина за това е шистовата революция. Те повече не са зависими от енергийни ресурси, които произхождат от региона. На практика военното им присъствие там е за да гарантира търговските пътища за други икономики, които имат ползата и нуждата от тези ресурси. От друга страна, Русия е в много неизгодната позиция, че подобно на Съветския съюз през 80-те години, когато имаме много подобни макроусловия, фаза на силен долар, ниска цена на петрола, невъзможност на съветската тогава, днес руската икономика, да излезе от тази ситуация, необходимост за военна офанзива, която да мобилизира под флага всички у дома, води до едно не само непремерено, ами ненужно военно присъствие в регион, в който де-факто Русия няма никакъв стратегически интерес. Войната, в която Русия бе въвлечена, подобно на Съветския съюз в Афганистан, е на огромна цена, а ползите са никакви. Русия в Сирия е нагазила в много дълбока кал заради свои вътрешно-политически цели, без да има геополитическа нужда от това, е мнението на Илия Лингорски.